Парковото пространство на село Козарево се обогати днес с още една елхичка. Специални благодарности към вас, както от мен, така и от всички жители на село Козарево. Да, наистина, речено, сторено, обещанието е изпълнено. И знам, че е купено с много любов, също ще бъде засято и с много любов. И дай Боже, в най-скоро време да напълним нашия централен парк с още такива дръвчета. Речено, сторено. Само преди дни земеделецът рече и отсече. Първа пролет е подарък за жителите на населеното място е. Изпълнихте това, което обещахте само преди дни. Да, което съм го обещал, съм го изпълнил на първа пролет. За село Козарево и специално за тяхната кметица съм обещал бор, който го доставих. Пожеланията ви за пролетта? Живи и здрави само това си. Това пожелавам. Живи и здрави. Нека пазим и зеленината, и водата, призова кметът на село Козарево Теодора Тачева и благодари от името на жителите на населеното място. Нека всички хора знаят, че водата не е търговски продукт. Това е наследство, което трябва да пазим и да защитим. Наша основна грижа е да запазим всички водни ресурси, защото в крайна сметка от качеството на водата зависи и качеството на нашия живот. Нека не забравяме, че тази безценна течност е в основата на земята.